Добър вечер, уважаеми зрители! Започват спортните новини на телевизия Стара Загора. Отборът на Верея ще участва през новия сезон в футболната А-група. Така за първи път в историята град Стара Загора ще има два отбора в елитната ни група. Шампионата ще стартира на 30 юли с участието на 14 тима. Вероя подписа договор с Александър Колев, който става второто ново попълнение в тима от летния трансферен прозорец. Нападателят се присъединява като свободен агент. За последно футболистът е играл в белгийския Гейл. Алекс Колев е роден през 1992 година в Белгия. Играе като нападател. Колев е юноша на столичния Левски, но на 15 години е привлечен в школата на белгийския ДСЛ Спорт, където започва е професионалната му кариера. За 3 години в ДСЛ той изиграва 66 мача, в които реализира 5 гола. В началото на сезон 2013-2014 преминава в друг тим от Белгия, Гейл, където участва в 31 мача за тима и отбелязва 7 гола. На следващия сезон Колев преминава в Ботев в Пловдив, където записа участие в 33 срещи на тима и реализира 6 попадения. През изминалия сезон той отново играе за Гейл, където участва в 5 мача на отбора. Алекс Колев има 10 мача за младежкия национален отбор на България, в който е реализирал 5 гола. Стара Загора ще бъде градът домакин, от който баскетболните национали ще започнат подготовката си за предстоящите евроквалификации. Подготовката ще стартира в общинска зала Стара Загора на 15 юли. Тимът ще остане в Стара Загора 2 седмици. Първите официални матчове на отбора са през септември, а съперници са отборите на Словения, Косово и Украина. Освен в Стара Загора, националният тим ще води подготовка и в Самоков, където ще се изиграят и 7-те контролни срещи. Домакин на евроквалификациите пък ще бъде зала Арена Ботевград. Старши треньорът Любо Минчев обяви имената на 16-те играчи, които ще започнат подготовка за двубоите през септември. Място сред националите намериха двама баскетболисти, които през последния сезон носиха екипа на Берое. Това са Станислав Ваклинов и Велислав Гълъбов. Спортен клуб Бадминтон Стара Загора спечели отборната титла на държавното първенство при жените. На шампионата в Гълъбово при мъжете старозагорският тим остана с бронзовите медали. 11 отбора участваха на държавното първенство при жените. След изтегляния жребий тимовете бяха разделени в 4 групи. Отборът на Стара Загора в състав Мила Иванова, Виктория Желева, Анна Мария Цанева, Паула Кирова, Мария Делчева и Ира Спиридонова имаха лошия късмет да срещнат състава на Левски Люлин, в който играе най-добрата българска бадминтонистка Петя Неделчева и две състезателки от Израел. В много оспорван сблъсък старозагорки победиха с 4-3 и се класираха за финалната четворка. Момичетата трябваше да се приборят с отбора на Люлин, които са фаворити, естествено. Имат много натурализирани създатели. Момичета Петя Неделчева играе за тях. И имаха много лош жреби. Още първата среща да се падне срещу Люлин. Но нашите момичета победиха. Киров коментира и решаващия седми двубой от сблъсъка с Левски Люлин. Решаваща среща беше двойките. Двойките тя завърши с контргейм на 2 точки разлика. Просто момичета се справиха блестящо. В финалната четворка старозагорки спечелиха с 6-1 срещу НСА, също с 6-1 срещи срещу УСКБ София и с 4-3 над Хасков, с което станаха отборен шампион. При мъжете Филип Шишов, Владимир Шишков, Денис Маринов, Жан Димитров, Станислав Зланков, Пламен Стаматов, Пламен Михалев и Тихомир Киров победиха в груповата фаза НСА с 7-0. В финалната четворка старозагорци спечелиха срещу академиците София с 7-0. И отстъпиха от Хасково с 3-4 и от Вия с 2-5. Тази година републиканството беше много силно. Значи казвам ви, има състезатели от Дания, от Австрия, които играят в тях, че първенството бяха привлечени само за да може да бъде такова наша титла. Но трето място е успех. Групите бяха значително лесни. В първия ден играхме само по един матч. Не беше натоварващо. На втория ден всички срещи бяха много спорвани и не можахме да се преборим, но третото място ме устройва. Имаше ли шанс все пак за повече срещу отборът на Хаско? Може би сте имали шанс да победите? Ами имахме шанс и срещу другия отбор също, но малко не ни достигна. Трябва да тренираме другата година, ще постараме повече. Шампион при мъжете стана отборът на Виаса, втория е селекцията на Хасково. Шахматен клуб Триана 2011 участва с 4 състезатели на държавните индивидуални първенства по ускорен шах и блиц за момчета и момичета до 8 и до 10 години. На шампионата в Плевен с най-предно класиране е Радмил Георгиев, който завърши четвърти.
Състезателите на Старозагорския клуб бяха дебютанти на държавното първенство. При момичетата Никол Калчева във възраст до 8 години е 10-та на ускорен шах и 8-та на блиц. При момичетата до 10 Ралица Христова е 14-та на ускорен шах и 8-та на блиц. При момчетата до 8 години Радмил Георгиев е 19-та на ускорен шах и 4-ти на блиц. Божедар Кочев е сред първите 30-ти на блиц и ускорен шах. Да сме 4-ти в България или 8-ми, мисля, че е голям успех за деца, които за първи път изобщо стъпват на такъв форум. Тук е момента да кажа с горчивина, че много от състезанията ги пропуснахме поради липса на всякакви средства. Общината ни помогна и тази година, поне да поемем едно държавно участие. А фирмите са в криза, тези, които миналата година ни помогнаха, тази година нямаха възможност. Пропуснахме по тази причина държавните до 12-14 годишните деца. Но каквото можем правим, родителите помагат също. Сега ще отиваме и на държавните отборни първенства, група за мъже. Отново, да кажа, временно ще изтеглим заем, но трябва да участваме на този най-важен форум, защото мъжкият отбор е този, който тренира всъщност децата. Без да имаме мъжки отбор, не може да се надяваме да имаме и силни подрастващи. На държавното отборно първенство, което ще се проведе в Приморско от 8 до 14 юни, Старозагорският клуб ще бъде в състав Валентин Памбукчан, Нанко Добрев, Светослав Станчев, Румен Костадинов и Боян Тонков. На държавното в Плевен Божидар Тилев от шахматен клуб Марица Исток Раднево спечели бронзов медал при момчетата до 8 години на блиц. Треньор на шахматиста е Мирослав Митев. С това емисията ни завършва. От екипа ни спокойна вечер.